Здравейте всички, които ме гледат. При мен, аз съм Данте 41 и при мен е Емо 45. Здравейте. Кажи си името, бе. Аз съм Емо 45. Да, и днес ще снимаме на Minecraft Pocket Edition. И да започваме изджипкането. Въй, две села едновременно, чек. Обирай нещата, обирай. Къде съм? Не знам къде си, обирай нещата. Аз ще обирам в... Дървеното. Аз... И двамата имаме панталонки, май. Ти имаш ли панталонки? Не. Не, бе, провери в... Там. Да, бе, там имаш ли... Не, бе, там съм аз, бе, в другата. Коя другата? Ето тази там. Там. Отивай там, че ще... С команда? Да. С меч. Ти кой имаш панталонки? Имаш ли? 5 обсидиан, имам панталонки. Браво. И 3 ябълки. Браво на това. И аз му 3 ябълки. Имаме мастило Аз и ще едно хода ябълко. да взимам това. Аз ще взимам книги. Аз взимам крафтинг тейбъл от тук. Големи сме красилчи. Чай. Айде да оберем всичко и да си направим къща. Не, бе, чек. Аз искам да живея в това село. Въй, тук! Въй. Къщата горила. Ела да го загасяме! Идваме. Аз мога да си взимам. Въй, не. Край, къщата е плам. Край, нищо не можем да направим. Аре, оставяме да гори село. Овца, отивам я прибия от бой. В дървеното ще живее. Ела в тая къща, в голямата. Изгаси ходване. Тъпле. Да взимам. Ела, бе, чек. Идвам, бе. Идвай в моята хубава къща. Виждаш ли името? Не в тази. Ето тук. Тук. За тебе, бе. Знам, бе. Тая е най-хубавата. Защото е най-голяма широка. Аз отивам за теб. Добре. Аз отивам за книга. Аз отивам за книга. Ауе! Извинявай, бе. Без да исках. Аз пък те вкарах вътре. Без да исках. Аз пък те вкарах вътре. Еди си малко. Само дърва. Не знам къде е. Аз искам нормално да... И обсидиана можехме да си направим. Ма ти го направила? Ти го направи? Там за лавата, бе, загърдих. Тъпле си, аз ти казах остей. Ти да го правиш. Ще взема обсидиана. Обсидиана. Да. Ти нали имаш много храна? Или само на ядеш? Само една. Защото чух да ядеш и да изядеш. Аз събирам пържол. Аз събирам книги. Познай, имам 3 пържоли от крава и ядеш.
Аз ги видях. Една крава. Една края, едно прасе има. Ама имаше. Всъщност колко време вече стана клипа? И това е всичко от този клип. Свършваме с клипа. Ще се видим във втори епизод. Довиждане!